Опа! Днес в Смех събота ще играем на кой е по най-прост. Играта е глупава, както и играчите. Нашият нелюбим водещ ни задава поредица от въпроси, а ние съответно отговаряме. Представете си Стани богат с разликата, че нищо не печелиш, но ако си умен се измъкваш от наказание да мек мръсен кютек. Всеки участник печели точки, колкото по-грешен е отговора му, толкова повече. Най-глупавият играч накрая печели ултимативното наказание. Първи въпрос. Слушаме. Така, Майкъл, казвай. Първият въпрос е следния. Понеже Джули, моля да се пусни си краката, защото така... По-лесен. Между другото, аз се опитвам да я гледам на там, много е тегаво, но... Как да отговарям на въпроси? Понеже въпросът е по-лесен, много кофти наказание, а именно удар с текстилен колан. Въпросът е следния. Кой актьор играе Кен в новия филм Барби? Имате 15 секунди. Брат, много сте голям фестивал, как се казва. Остават 5 секунди. Дига ми се пулса. Защото не знам дали така... Започваме. Колко се обърка. Скривам си го. Чуки, ти си първи. Букай Осака. Смисъл, той ще приеме някой ММЕ, сигурно, братле. Вчера си гледаваме. Добре, колело. Райан Гослинг. Райан И аз Бобката. така съм написал. Добре, Явор. Райан Гослинг. Така, ясно е кой... Значи за този рунд, понеже вие четиримата имате верен отговор, получавате 0 точки. И ядеш! А Чуки получава 2 точки директно. Да, брат, нали И за сега- се питам, некой ММЕ. И сега племенния съвет трябва да реши кой да го плесне с текстилен колан. Така. Камстри. Добре, айде, нали играем всички Окей, на извинявай, да, чакай. Отплеснах се за момент. Камстри. Камстри. Чакай. Камък и Извинявай. ножица Давайте. само. Камък и ножица. Аре, 1, 2, 3. Аз. Не ти. Оставаме ние да разбера. Стегни се, моля се, зрителите ни очакват. Камстри. Айде, Бобко, станахме между мен и тебе. Камстри. Камстри. Стри. Какви стри? Стри имаш ли? спечели човек. Аз не стана. Камстри. Явор е богоизбрания. Днес камата. Ма така нямам хубаво замах. Фани в устата. Аре, на 3. 1. Ти знаеш аз къде съм израснал. Така, започваме. Очевидно си прекарал много време покрай чичо си. Имам цели 6. Днес това е интересен факт. Имам цели 6 чичовци и всичките са целици. И всички се казват Ахмет. Да. Всичките са Букайо. цели. Аз ти Всичките казах, сте че трябваше да пробвали. го удара с катарамата. Така. Трябваше върна. Така, Question number 2. въпрос номер 2 е малко по-трики и затова наказанието няма да е толкова сурово, а и ще бъде песница по гърба. Това е от най-суровите, да. Това... Не знам. Така, въпросът е Много следния. спък. Какво означава порезаница? Десет секунди. Опа! Свърши времето. Чакай. Ало, 2 точки. Шефе. Започваме с четенето отговори този път от Явор. Ами, нещо нарязано. Аз написах кютук. Ястие. Вид дума. Оръжие за касапница. Порезаница означава къс хляб. Филия, Костов е очевидно най-близо. Битката за една точка, мисля, че е между Бобката и Чъки получават по една точка, а най-големите педераси God bless, братле! получават по две. Може да бъде нарязан хляб. Де факто пак е къс. Съдията педерас ли? Съдята Перас ще бъде изгърбен. След като След двама души приключването получиха на по две точки, те трябва да определят помежду си кой ще бъде И двамата. бит по...
Един от двама ще бъде удрен. Не, и така ли? двамата. Не, бе, само един от двама. Как така? Слушай, Явка. Добре, аз съм съгласен, чакай да ме удари с плесница, да ми го върне за колана. Бат, какви са дашни тия евреи. Защото знае, че Чеки ще го удря, Чеки само меки ръка. Така, колко да се постара? Много или Доста. отвратително? Абе, качествено. Само на метали гръбна. Заголи, що бе? Добре сме. Sting like a bee. Продължайки нататък с въпросите, тук има вече един географски въпрос, който е малко по-тегъв. Къде се намира на майката Така че путката ли? наказанието за него ще бъде вадене на косми от носа с специалния уред, който Борис се пригодил за случая. Въпросът е следния. С коя европейска страна на практика граничи Бразилия? Какъв ти е проблем, брат? На практика граничи Бразилия. Не. Фак, добре, whatever. Аз мога ли да задам въпрос преди това? Мога ли да ви задам няколко въпроса или да си еба майката? Ще си еба майката. Мерси. Държавата, която граничи с Бразилия, има трансконтинентална територия, която е гранична на Бразилия, само че принадлежи Добре, на верния отговор. Бобката започва. Холандия. Костов? Испания. Колело? Англия. Исках да кажа Испания, Нидерландия, но се обърках. Аз исках твой отговор. Аржентина. Не, аз след това разбрах. Европейска. Португалия. Така, верният отговор е Франция, територията се казва Френска Гвиана. Испания и Нидерландия имат общи граници с Франция. Вие получавате по 0 точки. Колелото и Явор получават по 1, а Чъки със своя отговор, който няма нужда да коментираме. И мисля, че Борис е редно да приложи своя И Борис е редно да приложи своя почерк в носа на Чъки. Нали имате 112 на бързо повикване? Няма косми, бе. По време на подкаст, това е забавно. Няма, бе. Както бръкни хубаво навътре, бе. Не, но трябва да са гадни такива късинки. Вижда ли се? Изпусна го, чакай. Бръкни хубаво навътре в Чакай, лейфа, бе. колкото косми можеш. Да, това е мукото. Вече махне един. Не! Той не съм! Дръж му главата. Отвори уста. Ето, махнах го. Добре. Има ли още такива малумни въпроси, които мога да ги знае само примерно един човек на този свят? Точно така, беби. Четвъртия въпрос, за който наказанието ще бъде удар с кожен колан. Въпросът е следния. Какъв цвят... Чакай, че ми звъни майка ми, не мога да... Не. Върни се на мястото си, млади момко. Как го приложи? Така. Какъв цвят са черните кутии в самолетите? Това е подвеждащо. Ако не съм написал правилно света, братле, ще се чупа главата. Костов да започне. Оранжеви. Колело? Бати тъпо толкова, това е верният отговор. Колело? Черно. Колело? Айде, кажи. Ти какво си написал? Аре, кажи, давай. Черни. Чуки? Сиви. Бобка? Оранжеви. Явор? Биели. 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 Верният отговор действително е оранжево. Колелото и Борис печелят отново 0 точки. Как колелото, бе? Костов. Чакай, Пардон, колелото е шампион с 2 точки в случая, защото просто най-обвиас отговор е принадлежи на най-големия тапанар, Чък и Явор с по 1 точка. Така че колелото ще получи удар с кожен колан от един от хората с 0 точки. Кам с 3. Добре, седи сега. Дай да покоментираме малко преди да вземем крайното решение. Добре, какво те наведе над мисля, че може да са черни? Тази хармоника. Къде е кожния колан? А що ти? Не, това е Дима там на пред Кам Андрей. Споко, братле, бите. После виж клипа. Искам да му се вдлъбне... Добре, да, бе, не мога да измислиме нещо. Няма какво да се мисли. Готов ли си, брат? Ми не! Слой хармониката. На 3. 1. Не газа, Това бяха бъбриците. От всичките евенти, които се случиха днес, какво те навява на мисълта, че ще бъдеш изпомпан някога в гъза днес? Затова се разбрахме. Въпрос номер 5. Наказанието ще Ще бъде... завършим на някакви точки. Не. Наказанието ще бъде изстрел с пистолет. За това наказа, за този въпрос. Точно така. Какъв пистолет?
Боен. Боен. Ще бъдеш екзекутиран в Бронебойни патрони. Въпрос номер 5. Приблизително колко е дълъг пениса на синия кит? Не гледай при мен цигани. Ти да видя къде са верните отговори и са надничаш постоянно. Колелото започва с обявяването. Според множество източници, които проверих, е 3 метра. Чъки, 10 метра. Явор, 3 метра. 15. Костов. Метър. Верният отговор е приблизително 2,5 метра. Yes! Така че Аз знам какво съм виждал, бе, брат. Колелото и Явор получават по 0 точки. И това означава, Че Борис ще бъде разстрелян. Костов получава 1 точка. Нямате доказателство. Така. А Борис какво каза? Не помня. Не. Бобката каза 15 метра. А Чуки Къде- каза 10 метра. Къде е 15 сантиметра Добре, казах определено Бобката печели първите си 2 точки, ще бъде разстрелян. Може ли аз? Не! Задължително трябва да е на гол. Не. На гол. Що? На гол. Що? На гол. Не. Абе, то се мисли за някакъв шейк, братле, я муквай. Чакай да се вижда на камерата. Не! Трябваше с хармониката копана. Я, като демиджо. Добре. Въпрос номер 6. Той е сравнително лесен, така че наказанието ще бъде удар с текстилен колан отново. Въпрос номер 6 е следния. Коя е столицата на Канада? Имате 15 секунди. Верният отговор определено не е Княжево. Княжево на три морета. Чуки започва с отговорите. Торонто. Явор. Торонто. Онтарио. Торонто. Колело. Отава. Колелото е единствения с верен отговор. Като получава 0 точки. Да, но камерите са го фанали това. Костов, Явор и Чъки получават по 1 точка, тъй като Торонто е град. Да, в Канада. Бобката, понеже е бил просто на бригада в САЩ, получава 2 точки. Как ще ти помогна да свалиш те? Това е вече нова сцена. Не се пресняй. Явка със всичка сила, защото не се усеща, брат. Айде ме мудър. Не бе, не така, не така. А така. Беше до финалното. Майчица. Добре, че съм в колата. Ости ми шапката! Гледай сега къса педал. Кой ни беше спонсор да пуснем рекламна пауза? Барлок. Рано Костов ни е спонсора. Кажи 3 хубави думи за него. Давай въпросите. Въпрос номер 7. Кой български... Какво ще е наказанието? Какво ти става, бе? Какво ти става, бе? Въпросът е така обща култура, която всеки се предполага да притежава. Подяволите. Наказанието е песница по гърба. Въпросът е следния. Кой е написал стихотворението в жанр елегия майца си? Бате, еби си путката майна в гърба. Това, че ти си прости не познаваш корените си. Види го за някой турски там. Моля ти се. Брат, знам първото име, малко да запомня. Не, аз тук лично няма да пиша, не 3, знам. 2, 1. Край с времето. Така, само да питам между другото. Да. Който няма нищо написано. Получава задължително. Получава 2 точки. Ако ти си Особено гледам. на този въпрос. Аз нямам нищо Явор да написано. Не. Бобката. Христо Ботев.
Костов. Празно. Колело. Христо Ботевски. Да, я да видя. Вади. Ето това пише. Христо Ботев пише. Да, пише. Колелото и бобката получават 0 точки. Лол, аз. Верен отговор. Ти какво каза? И аз казах Христо Ботев. Добре. Защо аз нищо не казах, но... Да, ти нищо Просто не ме каза. Как го скипна Веро на Игнаголът? Защото се знае, че е сбъркал. А Явор и Костов, които... Искам аз да удара Явор. Това, Искам аз да убия Явор. получават по 2 точки и трябва да се разберат кой ще поеме наказанието, защото Костов май не е поемал Костов, наказанието. Да, съм поемал. така че Да. Да, ама... редно е. О, за удар по гърба тук. Ела сега. Обърни се по-насам, да Костов, те вижда камерата. по-добре си дръж. Само не в гръбначния стълб. Костов, наляво се обърни. Костов, Той вече има опит. Костов, Моля. обърни се наляво. Да те вижда камерата хубаво. Така. И на 3, 2... Майци си, чуваче. Какви са тия 5 стинки? Какво си намери? Брат, ръката ми търни. А той и на всичко отгоре с пръстена. Да. Брат. Бащинския. Я, има ли... Не. Личи ли? Ще е Няма, кофти. нямаш. Брат, малко си изгорял. Леко Я. зремо чатало такова. Имаш 2-3 беда. Чакай, застани да Бах не таки в тето! Брат, това прилича на карикатура. Бъде Нормален ли размазал си? се някаква е птица картина. в гърба ти удаси. Някакво връбче се е смъчкало там. Това не е от ръка. Буквално, видя ли? Това е супер артаджийска. Това е много силно. Откъде извади тази ръка, бе, Коки? Следващия кръг е кръг номер 8. Въпросът е малко кофти, И така че наказанието за наказанието него. отново ще бъде вадене на косми от носа. Въпросът е следния. С точност до 5%, до 1%, извинявайте, колко процента приблизително от младите хора в САЩ са трансджендери или небинарни? С точност до 1%. Това между другото. Един? Да, смисъл. Да, бе, да. Не 29,300. Много боли газа. Имате още Случи се. микро по време. Имам чуш, че оцелени гъс в кръв. Започваме с Сашо. 2%. Колело. 25%. Yes! 24. Има някой повече от мен? Явор. 33. 28, Верният отговор е 5%. Браво, за което колко сте тъпи! Костов получава 0 точки. Явор каза 33% и получава директно 2 точки. А колелото, бобката и Чъки получават по 1 точка. видели. Код. А само един има от отърве. Сега, Костов трябва да извади някакви косми от носа на Явор. Той кот сега ще ми извади мозъка, вратле, през носа. Има ли камери тук? Мисля, къде си. Има, има. Бе от тука. Бе от тука. И през гърдите. Пуста. Научи нос гърло. Чай само да фана. Дръж така, дръж така. Дръж го. Един И какво бъркне той? Му извади цял кичур, човек. Ти защо имаш кичур в носа, брат? Растичка. Интересен факт за деня, между другото. Надположи, Един да. тон слонове е по-малко от един слон. При какво ти искаш тази информация? Въпрос номер 9. Наказанието, за който е удар с кожен колан. Въпросът е следния. Кой е най-големият орган в човешкото тяло? Майка ти путка. Най-големия... Орган в човешкото. Дева, майка му мръсна, дева! Паникьо съм се така. Явор да започне с обявяването. Кожата. Бобка. Кожата. Не си написал това. Ето. Колело. Бередро. Кожата. Yes. Колелото Второ място е само за мен. Само за мен. Получават по 0. Ема това е много тегло, брат. Айде. Айде. Не с... Ей, това ли Ей, беше верно? Шлякам. Колки не знам какво чакаш, ставай. Не съм те питал. Ставай. През газа, нали? Готови ли? По-добре да си дръж ръцете пред тебе да не глътнеш вратата.
Много ми е френско тук. И жените това го обичат, братле. И последния въпрос. Шансове за първото място и голямото наказание имат Явор, Чъки и Колелото. Явор и Чъки с по 9 точки, Колелото с 8. Аз съм дъното, братле. Последния въпрос, наказанието за който е изстрел с пистолет. Fucking shit, братле. Е следния. Кой е най-големият град по население в света? Бързо, буквално нито един град не ми изкача. Няма градове. Не е Дамаск. Скъс. Можеше да бъде. Стил. Край на времето. Нека бобката започне. Не също. Токио. Костов. Хонг-Конг. Колело. Токио. Чуки. Пекин. Токио. Верният отговор е Токио. Yes! No fucking way, boy! No fucking way! Така Insane. че, мисля, че имаме големия загубил в играта. Но преди това, 2 точки за този кръг получава Костов, тъй като Хонг-Конг е най-далечният отговор. Къде е? И ще трябва да бъде прострелян. Къде е пистолет? Искам да го прострелям. Това е туалетът. Не, как аз съм най-тъпи от нас петината. Там е в куфара. Ти ще чуеш. Тия съм ги ял за закуска. Как го видях? Мъжко! Е, са за голямо. Да. След една секунда. Така. Изявен. Човека с най-добра обща култура. Очевидно е Костов, който има 5 точки. Последно място Оката, който има 6 точки. Колелото завършва с 8 точки. Явор завършва с 9 точки. Най-простия обаче, това е Чъки с 10 точки. Майката на наказанията. Клечка, намазана с мега лют сос. Колко сколвила? Неколко. 200 000. Неколко. Колко над Каролина Рипъра? Това е Каролина. Кофти. Мале, много голям. Тази вечер Чъки ще посещава офиса. Брато, се знаеш аз колко мразя люто. Верно ли? Много мразя. Правилно. Яко си киснал целия епизод си, яко такова. Седно си предрекал, че ще загубиш. Еми, брат. Яко си се киснал, братле. Да. Първи въпрос. Да, аз знае. Колко, братле? Леле. Сега майка ти ще го яде това. Не, някой друг да направи. По същия начин. Ето да видите. Абсурд. Ти не мразиш ли? Не се вижда нищо обаче. Къде мога да видим отблизо? По същия начин ще излезе, когато Чъки се прибере. Същия цвят ще е, да. Може да има малко повече червено. Къде да го фане? Какво му го даш така? И това е. Колко време след това може да си бръкне гърлото? Това няма ти помогне, брат. То ще се запали. Има прясно мляко, брат. Ти тъпи си, виж, че люто отива в корема ти. Чакай само не дей по устните не дей да си го слагаш. Да, по-скоро го оближи, да. Може само така? Не. Виж, хъпни. хъпни върха, това, което е на върха си го служи цялото в устата, братле, и облизваш. Просто, айде да направим. Айде, давай. Трябваше от другата страна. От другата страна е От останало. от другата страна също. Голем гей, да. Давай, не се прави. Колкото повече чакаш, толкова по-зле ще става. Да, така е. Облиза го сега. Това е. Сега си жабори устата и гълтай. Дай сега си поприказваме за... Имам и аз няколко въпроса относно това. Мина ли ти напълно кръка, дето говори за него в 4 епизода, верно? Сега как? Не там. Дай го, дай тука. Мина ли ти напълно кръка? Да, мина. Знаеш ли, че всичките ми котузи са на десни кръг? Защо ти избиват тук? Бях на фитнес. Пъпки. Пъпки? Да, имаш пъпки на темето. Вече.
И вече ти трябваше си минал пубертета. Андрейката е хората, които ходят. Андрейката е хората. Брат, аз много неща не успях да мина. Ето, примерно, не можах да мина теста. Както вижте, завърших на последно място. Да. Не ми е никак добре. Аз държа да попитам, кой е най-демеджената от цялата тази игра? Мисля, че бобката заема първото място на демидж. Нищо няма. Това ще мине. Значи, чак ти почваш да лъщиш на камерата, братле, трябва да сложим фондютен да малко да те... Не ми яра, заемай си, човек. Да. Когато си... То си смърт. Унанирал. Между другото е доста вкусен. Да. Клазин, човек. Не го ли виж тук? По-отблизо. Ще направим реклама. Това ще е първата игра, човек. То нататък, какви са предизвикателствата? Мисля, наистина прострелване. 10 епизода смърт. Да. Такова публично обесване. Брат, аз тогава ще взема всички точки. Да направим ние един въпрос за водещия, аз предлагам. И ако не отговори... Това не е предварително оговорено. Няма нужда, това Да, но ние сме петима, а ти си един тежък от 13 кила. Тук е демокрация. Да. Така че сега въпросът е следния. През коя година излиза детската анимация Powerpuff Girls? Това ли е въпросът? Да. А ти знаеш ли отговора? Ще го намеря. Ти ми дай отговор сега. Чакай сега, ако кажа отговор близък, примерно... Сече ти времето. 5 години точност. Да, добре. Трябва да кажа точна година ли? Да. Бате, вие с една година аре толеранс. 1992. Провери сега кога е. 98. И сега наказанието какво е? Какво си ми изпъчваш? Както... Изправи се. Дай си ръцете напред, защото... Няма капка мускул отзаде. Това ще се чува на дърво, братле. This can never be What a soundtrack. Това е, да. Ево, добър водещ си, но не и за това шоу. Сега няма да мога да се облегне до петък. Виж какво странно тяло има. Това седи като бодибилдър, погледни го. Така, това ти е целият сгръб, човек. Андрей, това няма да мине до утре, брат. Как се изпотил малко?